Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа какво се взех от Гърция. Точно така, за изненада, за отличното завършване. Майка ми, баща ми и леля ми подариха почивка в Гърция. Така, започваме с едни оригинални кроксове. Ето, крокс. Ето тук пише само да фокусира камерата. Няма да може да фокусира. Ето, TM, ако си личи. И към тях, естествено, си взех такива. И не нямам как се казват. Съжалявам много. В края на видеото ще видите и как ми стоят. После от зарата си взехме, по-скоро баща ми си взе един парфюм. Сега ще ви покажа как изглежда, само да го отворя, защото ми е малко трудно с една ръка, особено с лявата, като аз съм десничарка. Успяхме да го отворим. Опа! Ето го. Така. За сега няма да го прибираме. Може би в предпоследния кадър видяхте тази лапичка, която нямаше как да не си взема. Мисля, че е оригинална. Махнах и всички неща, които бяха полепени, защото ме побъркваха и оставих само ето тези топченца. Взех си и още няколко топотихи, като ето това, например. Това е занимавка. Хвърля се в морето и ти трябва да го догониш. Той не потъва. Ето тази играчка, която си няма и идея какво трябва да представлява, но си я взех. Просто е така, за да има какво да купя. Пък и ми хареса. И преминаваме с шише на Стич, което свети. Обожавам Стич. Ако не си личи, това ми е на Стич. Това ми е на Стич и половината апартамент е пълен с неща на Стич. Така че това беше от мен за сега. Но преди да ви кажа чао, ще ви покажа как ми седят кроксовете. Не съм забравила. Освен това да вмъкна, че към кроксовете си взех две такива. Как се казват, не знам. Пишете в коментарите как се казват, моля. Ето ме без тези неща, ето ме и с тези неща. Ето ме и с тези неща. А от мен, чао! И до нови срещи!